Заповядайте. Защо всъщност напуснахте Италия? А мафията? Верно, мафията. А инфлацията? Да, наистина инфлацията. Една сериозна причина е достатъчна, за да смениш местожителството си. Аз, както виждате, имам две. Някога дядо ми фалира, баща ми оправи положението, но на свой ред и той фалира. Ако почне да разправя пък аз колко пъти съм фалирал. Изобщо фалитът е наша семейна болест. Но не е ли това болест на века? И не сме ли изправени пред един генерален фалит, заплашващ цялото човечество? Моля ви. Благодаря. Пиер! Тук ли сте? Аз съм тук, но вас ви няма. Да му оставите сам в навечерията на уикенда. Нашият съсед Горанов ме покани на чаша чай. Беше много мило. И много отекчително. Съмнявам се. Какво сте ме загледали? Не обичате ли да ви гледат? Но не с такъв поглед. Имам чувството, че ме събличате. Но не като мъж, а като лекар, за да ме прислушвате. Вероятно се мъчите да откриете истинската ми индивидуалност. Не си въобразявайте, че представлявате чак такава джунгла. Значи най-сетне сте ме дешифрирали. И какво установихте? Прислушах ви наистина, за да открия, че там, където би трябвало да пулсира сърце, тропа обикновена сметачна машина. Това, дето ми го казахте сега, никога няма да ви го простя. Следвам собствената ви теория за човека егоист. Не. Това, дето ми го казахте сега, никога няма да ви го простя.